Здравейте, плеери, аз съм Волта и добре дошли в 19-ти епизод на Волта SMP. Днешния клип, както виждате, сме в моята хубава кухничка. Ето тук си преместих стената на славата. Да нови кефи. И мисля в днешния клип да ходя за елитри, защото бихме дракона, което значи, че са се отворили порталите към Енд Ситито, така че да отиваме. Еми хора, влизаме в портала. Слизаме ето тук. Знам, че е странен пътя, но сам го правих. Това е пътя ни до портала. Ето тук минаваме. Тук минаваме през гора, ако се чудите какви са тези дървета. И ето ни при портала. Влизаме. Хора, тук сме. Първо да си сложим легло. Така да си сложим тиквата. Тъй като, както знаете, ендърмените, като ги гледам, те не виждат дали ги гледам, защото нося маската и затова няма да ме атакуват. И затова съм с тиква на глава. Не се чудете. Джеронимо. Ето. И да ги гледам, няма да ме атакуват. Мисля, че така ще ви е по-удобно. Ето го и портала. Доста високо. Така ще стоиме. Сега това е малко безмислена загуба на време, но взимам това. Правя си едно трапдорче. Добре, явно ще са два. Секунда. Перфектно. Мога ли да си взема крафтинга без да падна? И да влизаме. Тук сме. Ще махна това, защото няма как да виждаме. Пожелайте ми късмет да не падна. Ето там в далечината има друг остров. Така че явно отиваме към него. Още не стигаме. Айде. Какво виждам там? Продължаваме още. Слизаме тук. Правим ни стълбички. Не гледаме към приятелите. Сега продължаваме нататък. Продължавам в нищото. Буквално. Адски много пътничък. Дай да видиме. Остров! Виждам май Енд Ситито, хора. Хора, моля ви се да ни стигне. Стигна ни. Добре. Пак ще гледаме към нашите приятели. Така че като пълните пичове да тръгваме напред. Здравейте, здравейте, аз съм Волт тук, известен съм бе, вижте ма стиквената ми глава. Колко съм чил сред вас. Нали, само очите и устата ми са черни, може би затова се кефите, ама нали, вие всичките сте черни, така че много си отиваме, знаете.
Как ще стигнем до там? Трябват ни блокове. Хора, да започваме да копаем. Да продължаваме напред. Пич, много си черен, моля ти се, не ми пречи. Ако те погледна, няма да са красиви нещата. Трябват ни блокове. Ето го, хора, стигнахме енцитито. Елитрите са там горе. После ще експлорвам разни неща, защото ако се опитам да стигна през кулата, по-вероятно е да умра от всичко друго на света. Хора, готово, събрахме блоковете. Ето там е кораба. Пожелайте ми късмет срещу шулкарите. Хора, стигнах тук, не мога да повярвам. Добре. Вадя меча. Пошанки. Тук сериозно ли има ендермен? Ей! О, хора, диаманти! Железна лопата. Приемам. Злато. Защита 4, хора. Не мога. О, нечупливост 3. Ефективност 5 лопата. Еми, това си ми е лопатата. Вече това ми е лопатата. Официално. И... Хора... Да си ходя, мисля. Добре. Отивам насам. Хора, накосам. Не. Ух, добре. Дайте да си взема елитрите, че... Това ми трябва задължително. Не мога да повярвам, че направих MLG-то. Тук има ли шулкари? Не. Това нямам никакво намерение да го минавам така. Искам знамената. По-скоро едно знаме.
знамето. Взех знамето. Сега да побързам, че водата ми не знам защо е там. Падна долу, но... Какво да се прави? Ето тук. Това е залата, от която трябва да взимам. Не. Хора, ще умра. Не. Хора, не. Няма да стане това. Хора, ще се върна. Независимо всичко. Стигнах. Не знаете през какво минах докато дойда. Сега трябва да минавам паркура. Ето я кулата. Нещата ми. Няма пак да умре. Не, човек. Ще се върна. Хора, пак съм тук. Добре, сега. Да видим какво имам тук. Гащите. Лопатата ми, меча ми е тук. Имам Regeneration. Обувките ми са тук. Елитрите и това ми е тук. Добре. Оставяме литрите. Това. Лопатата. Това не ми трябва. Двата диаманта. Мутика не ми трябва. Добре. Хора, събрах всичко, което ми трябваше. Повече от това не можах. Важното е, че взех елитрите. Мале хора. Не вярвам, че успях. Не знаете през какво минах просто. Снимам този клип от 3 часа. Просто полудях от всякъде. Май си оставих леглото, но не ми пука изобщо. Легла колко щеш. Прибирам се, това е. И сега е момента. Vault Player TV да полети с вълшебните крила, дадени му от Бог. 3, 2, 1.
И хора, мисля тук да прекрата клипа. Надявам се да ви е харесал. Едва взех тези елитри, моля ви да го оцените, като се абонирате за канала с камбанката. Лайквайте и от мен волта. Чао!